Миши, къде е котката? Къде е котката, бе? Къде скри котката? Къде скри котката? Къде скри Маца? Къде е Маца, бе? Къде е Маца? Мати! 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 Миши, къде е котката? Що ни даваш да излиза, бе? Миши! Мише! Виновен ли си за нещо, бе? Виновен ли си за нещо? Какво направи ти? Какво направи ти? Къде е котката? Къде е котката? Къде е котката, бе? Къде е котката? Мати! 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 Where is that fucking bitch? Мише! Къде е котката? Къде е котката, бе? Идиот! Къде е котката? Къде е котката? Помогни да излезем, де! Там ли е котката? Там ли е котката? Там ли е котката? Къде е котката? Дай я да видим къде е котката. Мати! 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 Hello, girl. Oh, where do you go? Bitch. Hello, boy.